U-bot. U-bot. Боме, друго налого му имаме ли запускане? На Мишо Драгстер иска да го проверим работи ли. Къде е? Ей го е. Прибрал го е. Мина ли? Го ли пуснахте? Пуснахме го, ама с 3 той едва му успя да помръдне, да трепне. Това е цяло кръгче. Еми, правите преврат тогава, слагайте цифровото. Така ли? Добре ли е мероприятие? Чего там аз? Да, е баш на тераската, но ще най-готино. Днеска снимам хора, не локомотиви вагони, да знаете. При малко снимах и аз с Любов гледаше. Не, още беше там на другите модули. Това във форума ли го публикуваме? Павловник. Във форума ли го публикуваме? Тая може да не я публикуваме. Пламен каже. Не, снимките. Бацо, какво бе? Понеже му казах, че снимам хора, как гледат влюбено модулите и локомотивите по тях. И не снимам локомотиви, той реши път да снима и той хора. Добре, това нащракахте ли го около да пускаме цифровото? Аз съм си го наштракал. Давам, че ще штракаме ли унгарското? Има ли нещо друго аналогово? Айде тъй да поставим въпрос. Мълчат, няма. Ами дай да ги пуснем. Дай ти помогнем да ги събереш. Нищо бе, дай пак ще ги пуснем. Някой не ги е видел. Аз тук половината хора вече не ги познавам. Бодваме само се хиби. С него официално се запознах. Много хубаво си го замислим. Обаче там да ти е яко финансово. Чакай. Просто там се... И ще те... Вася, ще направим едно затъмнение. Слънчево? Да, слънчево не е, ще е